Снимаешь ли? Не се вижда ху. Да, ма бих казал. По-скоро не се вижда ху. Ти виж какъв е тъпа гола. Човек, моя гол ме не се вижда. Моя гол се вижда ме не, да? Доста. Хора, днеска всичките ще видео аз ги правя. Нико, стягаш ли си ръката, къс пазиш? Стягаш ли си ръката? Валец камерата от вашето удара. О, фак! Как аз не мога? Thank you.
Lisboa.